Yeah!
Han kan tykke på banker. Og politimenten så får... Og politimenten så overvægt. Og politimenten så fransk Ние репрезентваме хардкор пък комьюнитито. На нашия мърч тейбъл има буркан. Това е за една приятелка, която болна от рак. Вече втора година се бори за живота си. И трябва копане пари. Затова не си купувате мърч експектейшнс. Служете петна на буркана. Така ще променим света по микро начин. Промяната по микро начин после това. Много добре знаете какво говоря. Молим ви, че дойдохте и вместе всичко за нас, докато сте тук, ще го правим. Не мога да правим следващата песен, само напред. Не мога да правим. Да, зле. Thank you.
I'm gonna go.
три песни сега. Oh!
Пожелана кача ме поканиха. Обучението се клема кана улечи. Ние бяхме Expectations! Thank you.